той. Защо? Знаеш ли, че Озон не е само игри, книги и мърч? Как да не е само игри, книги и мък? Ами влез на Озон БГ и виж. Даже и добавки имат. Имат баба ти. Имат каквото пожелаеш. Лаптопи имат ли? Лаптопи, лего, ерфраери. Я, времето ни свърши. И познай кой печели. Аз. You lose. Round 2. До сега в Хелса с шеф Дяволов. Статисти! Днес съм ви донесъл диджей, който се справи най-зле с танците, ще изхвърчи от Хелса веднага! Танцувай! Хвърчи! Този виждате ли го? Има 70 звезди Мишлен! Отрязал си ръката да си присъди шпатула! А крака ми е тиган. А вие не можете да ми приготвите един сос! Евелина! Да, шеф. Обръщай внимание на новия! Кой ми изяде поничката? Танцувай! Това що е безсолно? Кой го приготви? Янко, шеф! Янко! Ти за сол чувал ли си? Да, шеф. От какво се прави солта? От абюш папалюш. Едуард! Какво става с соса? Готов е, шеф. Търсим текстура мус, не текстура кукуруз. Според теб това текстура мус ли е? Сега ще го изядеш. Презентирай! Чесън в чеснов сос, гарниран с чесън. Чесън има ли вътре? Не, шеф. Харесва ми. Има текстури. Добре си го темперирал. Истински спектакъл. Като рожден ден за очите и мецето. Чинията ти е палитра. Истинска ренесансова картина. Харесва ми как боравиш с термичните обработки. Браво, браво. Много израсна. Гордея се с теб.